Пана с снимки и информация, разказващи за дейността на местното читалище през годините, откриха пред факултета по изобразително изкуство. От преди 2 века един е казал: българино, доведи детето си в читалището и детето на детето си и неговото дете. И го почитай както църквата. Изявите на фолклорните състави, те са 3, бяха 3, сега са останали 2. Единият беше за обработен фолклор, другия за автентичен фолклор. Имахме и мъжка певческа група, имаме и група за стари градски песни. В празничния ден жените от народният хор към читалището изпълниха специално подбрани за годишнината песни и показаха своите традиционни носии. Носията ни е много стара, може би над 150-60 годишна. Ние сме се облекли с носиите, които са носили не нашите баби, а нашите прабаби. На 7 ноември предстои юбилеен концерт, в който ще вземе участие и читалищният състав и фолклорен ансамбъл Искра. А изложбата в центъра на Велико Търново може да бъде разгледана до 15 ноември.